Какво става, хора? Пак съм ново видео. Както знаете, имаме тук канал вече. Този път ще излезем с един мой приятел след училище. Приятно гледане пожелавам. Го следвайте, лайквайте и шервайте. Хора, продължава видеото. Ето го моят приятел. Видяхте го в предното видео. Ще отваря пак тиктока му. Вие какво вечете направите след като се приберете училище? Ние така се разхождаме на блока. Понякога играем в Fortnite. Да, понякога играем в Fortnite, като е студено времето. Той е, че не е много студено времето, но понякога много късно се прибираме от училище. Сега ще отим в училището вътре. Ето го. Виждате. То са верно виждате. Е там в училището ще отидем. Ще прехвърлим тротинетката и ще правим някакви трикчета. Да, после. Ще скочим едно скокче, ето го. Това и така. Първо ще опитам аз, ще дъпка на моя приятел, защото той не разбра на масло. Да, не видях. Аха, добре. Сега е ред на моя приятел. Ето, дай, брат. А те? Стана. Хайде. А пък ще скачаме това. Вижте. Да. Добре. 3, 2, 1. Давай, брат. Сега, хора, ще скачаме ето това скочи. Давай, брат. 3, 2, 1, старт! Браво на моя приятел, скочил много добре. Айде, моя приятел напред. Майка го страх кой. Направи го, бе. Пък ще скачаме това. Това не е много. Засивам на. Назад. Давай, брат. Браво на брат ми. Те. Просто нормално. Без да спрем, брат. Спряхме ли го? Не. Сега той. И аз мога.